Здравейте хора към още едно ново видео от нашия ни канал. И днес ще правим филия с еланче. Както може би видяхте в заглавието на видеото. Затова малко ще говоря сега. Даже още едно нещо. Абонирайте се до двата ни канала. Сега взимаме филията с хляб. Намазваме с маргарин. После слагаме салам. Ще правим само една филия с саланче, мамо. Да, чакай да слагам. Още малко. Ето така на крайчето. И сме готови. И филията е готова. Готово. Да? Явно това е края на видеото. Това е супер кратко видео. Обаче, това е всичко си мисля. Даже видеото ще продължи от сега. Поне ще гледате как мама маха хляба. И филията е напълно готова. Чао, хора! Махаме количките, които ти не ядеш.